Значи, първият спектакъл, след който ти се появих, беше след една Бътърфлай в Софийската опера. Никой няма да забравя. Но това беше вече доста късно. Аз бях в гимназията. Нямах кураж преди това да ти се появя, но тогава казах: хвърлям се. Ще й поднеса цвете и ще й кажа как се казвам. Защо? Като че ли това е нещо важно. Но го направих. Ти ме погледна много мило, както винаги. Стрелна ме с тези очи и каза: много късно ми се появяваш в живота. Така ли? Да. И аз бях толкова зашеметен от това, което ми казва, че дори си го бях написал на гърба на тази снимка, която ти ми подари. Да, беше много. Не е било късно, виждаш. Но това искам да кажа, че чака не е било ни бъдещето. Raina è una donna straordinaria, forse davvero è l'ultima grande diva di un mondo meraviglioso che lei ha rappresentato, che lei ha interpretato e di cui è stata una grande protagonista. Видял съм го наживо колко хиляди пъти с българската публика, видял съм го с испанската публика, видял съм го с италианската публика. Тя се появява на сцената и човек не знае защо, но изпитва усещането да трябва да се изправи, наистина да се изправи и да започне да ръкопляска. I think he's great. I think he is one of the greatest after colors that I have ever seen in men. I think Kirby is the best after color. He is a very, very honest person and a very honest performer. So you don't get a lot of theatrical, things overdone to make an effect. You get a kind of a truth. La più grande. È l'unica. Ma sì, è l'unica. Ma non me frega niente. Ma lo sanno tutti. Grazie che sei venuta. Grazie. Ако правиш добро, добро ти се връща. Така че да даваш е по-добре, според мен. E devo dire che io ho fatto questo passaggio fra il palcoscenico all'insegnamento senza alcun dolore. Per me dare al pubblico o dare ai giovani è la stessa cosa. Мечтая да направя това, което ми се иска. Да бъда винаги с музиката. Да бъда винаги с младите. Да бъда винаги в театър.